среден, всеки много повече от вчера. Зарибен хип-хоп кретен, нека бъдем такива. Всъщност свито сме на гъсто и че връсто мърдаме си пръстите по траковете и по пистите си мръсно. Крачиме, караме ви да откачате. Значи ли това, че нещо значиме или ще скачате обезумени? Хип-хоп камени, изтрещели да натисне стопа, някой ще посмели. Добре ли си? Казвам да живея в черно-бели дни. От млади вратари по рап, запалени твари, ударени мелези. Няма човек без белези, без изкуствени прелести. Всички тук по някакъв начин тук представяме себе си. Об себе си заклещен в ежедневните сиви челюсти. Без да си се клел, виждаш слънцето отпред без ти. Независимо светът и цветен си в него някак сместен си. Подведете реалността и на друга предан си. Каменен огън, бавен, гладен, жаден, преден, заден, гаден, ход рукаден, елементарен, пред, логопед. Не се прави на важен, обазваме драка, паля цигарата. Вие реагирате бързо, гоните мързо, дай върхърса, уримира бързо. Пак и как сте в мрак, обявявам брак, защото ми дава знак. Нека мислите ми бъдат безпризорни и безформени, по-добре отколкото затворени и безборбени. Като то разтворено в корен подхранва спомени, помагат ми да ходя все нагоре по наклони. Нека мислите ми бъдат безпризорни и безформени, по-добре отколкото затворени и безборбени. Като то разтворено в корен подхранва спомени. Ай го снимал добре. Мика. Чакай. Ще го направя, братле, къде? Те закупени надучате, а слънцето идва на свиждане. Жалко само, че не виждате, засищате се от нищото и пак до душното искате. Мъче се те извикам сред бездумния шум, мълчалив отвън е деня. Не искам да бъда в прака си в бяг, ти втичам, надничам и виждам, обичам и дишам, все още стричам. Едничка мисълта за музиката, като за момиче. На слънце прилича и вика, вижте ме. С храната обладняваме, с глада се засищаме. Тъжно е да видиш как мечтите са разнищвани от грижите. Прекрачвам с двата крака в трака и решавам римовата си задача без проблем за мен да крача с походката, която ми подхожда в здрачето. Светло, потъмно и ми иде да се гръмна с кеф. Сега съм играчът, не с топка, с микрофон в ръка, не затваря уста. Няма начин. Чуваш логопедите римуват с нас, нека пратим тол трак по факс на фарс.